Предложението бе внесено от Министерски съвет и в него се визира договора с Lockheed Martin за закупуването и поддръжката на изтребителите F-16. Ето защо Валери Симеонов гласува против. С тази сделка България залепи петното на позора върху челото си. България, като говоря, това е българското правителство и българския парламент. Като гледам на къде вървят нещата, този продажен закон, тази продажна сделка за България ще мине най-вероятно и България ще плати едни луди пари за най-скъпите летящи играчки, без да получи никакво военно предимство пред когото и да било. Нито пред Турция, която има 600 самолета, нито пред Гърция, която има над 350 самолета. Купуваме под натиск, под диктат. Независимия български парламент беше принуден да си промени решението за конкурса, да промени конкурсните условия, за да може Lockheed да спечели. Е, такова падение и унижение не може да има по-голямо. След едно такова решение на българския парламент за промяна на конкурса, за да се нагодят условията на един от участниците в конкурса, кажете кой ще има доверие в провеждането на обществени поръчки в България, в лицензиране и така нататък. Просто беше даден модел на позор, на унижение и аз по никакъв начин не мога да подкрепя такова решение. Докато течеше разглеждането на споразумението в Икономическата комисия, още в две комисии трескаво бе обсъден и прият този законопроект с намерението още следващата седмица той да бъде разгледан в пленарна зала на първо четене.